Зайо и трите малки лъжи. Зайо беше малко зайче с дълги уши и голямо въображение. Всеки ден му хрумваха нови щури игри и начини да си прекарва времето по-весело от всички на зелената поляна. Една сутрин мама зайка му подаде кошничка с моркови. Моля те, Зайо, занеси ги на баба. Днес няма да може да си ги набере сама. Разбира се, мамо, ще бъда бърз като вятъра, извика Зайо и изскочи от къщичката. Но на път за бабината дупка той мина покрай цъфтящата поляна. Там пеперудите играеха на гоненица и танцуваха с прашец по крилата. Зайо не можа да устои. Само за минутка ще поиграя. После веднага отивам при баба, каза си той. Но минутката стана 5, 5 минутки станаха 15 и когато слънцето се скри, Зайо се сети, че кошницата с моркови е все още до него, пълна. Баба Зайка не получи обяда си. На следващия ден, когато Зайо отиде да я види, тя го попита. Мило зайче, какво се случи вчера? Чакахте до залез. Зайо сведе уши. Не искаше баба му да се разочарова от него. И тогава каза първата си малка лъжа. Бабо, една катерица ми отмъкна морковите. Не успях да я настигна. Баба въздъхна, очите й станаха тъжни, но не каза нищо повече. А в сърцето на Зайо се настани една малка тревога. Беше като мъничко трънче. Почти не се усещаше, но беше там. Няколко дни по-късно Зайо и приятелите му играеха на криеница. Катерицата Рони, костенурката Мина и картицата Томи се скриха, а Зайо трябваше да брои. Брой до 20 и не поглеждай, извика Рони. Зайо започна да брои. 1, 2, 5, 8, 11, 18, но докато броеше, от любопитство отвори едното си око и видя опашката на Мина зад един храст. Готови или не, идвам, извика той и веднага намери всички. Ти надникна, извика Рони. Не съм, просто съм много добър, отвърна Зайо, усмихвайки се широко. И ето, втората лъжа се изплъзна от устата му. Още едно малко трънче бодна сърцето му. Когато се прибра вечерта, не можеше да заспи. Въртеше се и се въртеше в леглото. Но не беше голяма лъжа, нали? Прошепна на себе си. Скоро на зелената поляна се проведе конкурс. Най-красива есенна картина. Участниците трябваше сами да направят картина от листа, клонки и жълъди. Зайо беше развълнуван,
но и притеснен. Не знаеше как да направи нещо наистина красиво. Тогава голямата му сестра Луна му каза: "Мога да ти помогна, ако искаш. Ще подредя листата, а ти може да ги залепиш." "Да, идеално!" извика Зайо. На следващия ден, когато занесе творбата си, журито ахна от възхищение. Картината беше наистина невероятна. Приличаше на есенно дърво с лисичка под него, направено от 100 различни листа. "Сам ли си я направил?" попитаха го те. Зайо замръзна. И тогава, макар трънчетата в сърцето му вече да го боцкаха много силно, той каза: "Да, сам." Всички го аплодираха. Но Зайо не се усмихна. Дори не взе наградата си в ръце, защото лъжата го натъжи още повече. Същата вечер Зайо стоеше сам до потока и гледаше отражението си. Дойде мама Зайка и седна до него. "Зайо, нещо те тревожи. Какво има?" Очите на Зайо се напълниха със сълзи. "Мамо, не занесох морковите на баба. Излъгах я. После излъгах приятелите си. После и журито. Исках всички да ме харесват. Но сега усещам тъга в сърцето си." Мама го прегърна силно. "Скъпи мой, всички правим грешки. Истинската смелост не е в това да изглеждаш перфектен, а в това да признаеш, когато си сбъркал." "Ами ако приятелите ме се разсърдят?" "Може и да се разсърдят, но ако им кажеш истината и им се извиниш, те ще ти простят, а на теб ще ти бъде леко на сърцето." На следващия ден Зайо събра смелост и отиде първо при баба си. "Бабо, излъгахте. Морковите не ги открадна катерица. Просто играех и забравих." Баба Зайка го погледна строго, но после се усмихна. "Благодаря ти, че ми каза истината. Грешките се поправят по-лесно от лъжите." После Зайко отиде при приятелите си. "Надникнах при криенецата и знам, не беше честно." Рони го потупа по рамото. "И аз съм го правил. Радвам се, че го каза." Накрая, пред журито и публиката на площада, Зайо застана пред всички. "Сестра ми Луна ми помогна за рисунката. Не беше изцяло моя." Сърната от журито взе микрофона. "Знаеш ли, Зайко, честността е добродетел и понякога тя има значение повече от всяка награда." Цялата поляна избухна в аплодисменти. Не заради рисунката, а заради смелостта на Зайко да признае грешката си. След като призна всичко, пред баба си, пред приятелите си, пред цялата поляна, Зайо се почувства така, сякаш огромен камък падна от сърцето му. Трънчетата, които толкова дълго го будяха отвътре, сякаш се стопиха.
Мама Зайка и сестра му Луна му направиха изненада. Малка табелка с надпис: Истината прави сърцето леко. Зайо я закачи над леглото си. От този ден нататък, винаги когато почувстваше желание да каже лъжа, си спомняше за трънчетата и избираше друго – да бъде честен.